Направих едно спускане. Всичко мина нормално, с изключение на мокрия път, който е тук до средата. Някъде на 5 до 5 км е супер мокър пътя и със скорост над 50 км в час започвам да се чуда как да спирам. И не беше много окей да си кара на максимална скорост. Също така, какво ми се случи? Настигнах един рейс с туристи, който ме забави последните, мисля, че 3 км. И трябваше да натискам често спирачките. Много ми загряха дисковете и започнаха да омекват. Заклатиха се много яко. Така че това бяха премежията, които ме сполетяха през първото спускане. Сега ми предстои още едно последно спускане. Но в долната част на трасето заваля дъжд. Тук изгря слънце на пъничите и малко нещата се смениха. Сега горе ще е по-сухо, а в долната част ще е по-мокро. Да видим как ще се справя. Чао!